Герб или 20? 20. Герб. Добре, значи си герб. Кое си памет? Герб. 20. 20, значи това. Чакай, топка или терен? Терен. Кой? И тос. Значи ваша топка. Ваша топка, той е един. Айде, успех. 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 Ама нямаш право да биш тук. Няма да е чест. Имаш само право да добиваш. Алекс, няма право да би. Това е квартално. Играй! Почвай. Суперсоник Го! Център! Суперсоник спид! Как си умня? Отиди на още една крачка назад. Играй! Потребуе! Давай напред! Аут! Център или обрата? Аут! Ево тука. Ти назаре. Аут! Тука. Не, защото съм. Тука ще божиш от картони. Не, аз се ставах. Добре, играй. Корнер! Изпълняй. Не може само. Има. Дай някой да се върни. Играй! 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 Няма гол! Тъч! Играй! Ще ме обрати. Колко ще ме атакуваш? Колко атаки можеш? Гол! Център! Ай си! 1-1. Трета минута. Ама Алекс, Може с селебрейшънки да играете. Алекс, не е малкото. Колко атаки можеш? Внимайте все. С селебрейшънки играем. Наистина. Да. Играй. Играй. Гол! Как така не може да оставиш да съм вътре? Гол! Защо ми казвате, че аз трябва да съм вътре в кутията? Как тя? Гол! Ало, тук видите, мен ми казвате, че е женска. Кога каза, че женска? Ако ще ти пасоба, ще ти станеш от картони. Не ме бе. Ще отваряш ли? Собряна. Отиди назад 1 метър. Още 1. Добре. Аут! Кой се очаква на опе? Няма! 2-1.
Отзема заре. Още 2 метра. Що? 2 кредити. Завжди. Играй. Аут! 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 Аут, играй. Окей. Играй! Живот или смерть? Что ты что делаешь? Играй! Точ! Как мы потушилку на бутылку? Ще прибавя 1 минута добавено време. След 4 минути. Даже 3. Изпълняй. Валка. Виж ме. Сочвам се къде. Аут! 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 Играй! Спогвам май. Играй! Гол! Шш! Гол! 2-2! Браво! Айде, играй! От центъра нямаш право. От центъра нямаш право. От центъра нямаш право. От центъра! От центъра! Аз не видях нищо. От центъра пусна, видях. Топка за Томас. Не ми го е. Топка няма, топка за Томас. Купения рефер. Жотка, то не искаш. Валка, на пак. Не, дам си топката. Не знам дали я пусна, дали не я пусна, но пак. Брат, видях го, бе, брат. Той Време, так време е хубаво какво правя. Аз пусна си. Не искам да те защитавам. гол, трябва 2. Чакай. Аз съм втората половина. Чакай. Има 50 секунди плюс 2 минути добавено време. Колко са на атаката? За една 2. 2 минути добавено време. Чек малко сам да. Играй! Играй! Гол! Чай, да има ли? Играй, 3-3. Четири на 3. Има още.
2 минути добавено време. Колко минути това е, човек? 2. Вече станаха 20 общо. 10 минути е минало от играта. И още 2 минути добавено време. Заради бавене. Аре, какво това е? 1, 2, 3, Чакай! 4, 5, 6. Добре. А ти не питай играча. Ти трябва сам да знаеш. Тъч! За Панчестър. Играй. Окей, дам го. Не го свърши. Гол! 55 секунди остава до края. Как така 50 секунди? Айде бързо. Последна атака. За повечето по време. Ма малко по-бързо, моля ли? Човека ма води с 3 точки. С 3 гола, нищо. Играй. Не се бой за те. Последна атака.